Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Липса на кворум в парламента, нов вот на недоверие и ключови срещи в ГЕРБ за бъдещето на кабинета. Може би сглобката и механизма трябва да се предоговаря или да се изпълнява. Разговор за отделните ресори ще има. Аз изначално съм казвал, че е добре всички елементи на договорки и ангажименти, които са поети, да бъдат фиксирани писмено. Делян Пеевски остава единствен председател на парламентарната група на ДПС. След 5 месеца управление премиерът Денков поиска промяна в състава на ЦИК и отново разкритикува президента. Президента няма никакво право да отказва поисканата смяна на председателя на ДАНС. А довода, че иска някой да овладее службите, е несъстоятелен. Добър вечер на 8 ноември. Вие сте с късната емисия по света и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Напрегнат ден в парламента. Липса на кворум провали първото заседание след местния вот. Опозицията внесе нов вот на недоверие, а най-голямата политическа сила започна серия от срещи, за да реши ще продължи ли да подкрепя кабинета. Днес парламентарната група заседава в централата на партията и потърси начини за по-ефективно управление, докато партньорите им във властта обявиха, че са готови за разговори и ги поканиха да се върнат в пленарната зала. С думите, че не са опозиция, лидерът на ГЕРБ събра депутатите си, за да обсъдят дали да продължат да подкрепят кабинета и как неодобрението от работата му може да бъде преодоляно. Сглобката и механизма трябва да се предоговаря или да се изпълнява. В излъчваната във Фейсбук среща депутатите докладваха на лидера си по сектори за забавените или неизпълнени ангажименти от програмата на правителството. Борисов акцентира върху запазването на облика на партията и насочи критиките си основно към финансовата политика. Трябва много ясно с партньорите, както и да наричат това управление, да знаем къде са чертите, от които не може да се преминава. Нашият основен принцип е колкото се изкарва, толкова да се харчи. Това гарантира стабилност, това гарантира устойчивост и е честно, понеже модерно всички говорят за младите хора, да не задължаваме младите хора след това да ни плащат дългове. Защото 3% дефицит означава лошо. Не е добро нещо. Взимането на нов дълг е лошо нещо. Малко преди това в изявление от ГЕРБ уточниха, че целта на поредицата от заседания, които предстоят на ГЕРБ тази седмица, е да си отговорят на един въпрос. Ако има тема, която ни вълнува, това е качеството и темпа на работа на правителството. В аванс ще ви кажа, че го намирам за незадоволително. Впрочем, така мислят и хората. Аз имах възможност да се видя с хиляди граждани. Те мислят по същия начин. Ако има тема в момента, въпрос, на който трябва да си отговорим, има ли шанс, има ли вероятност това правителство да работи по-добре? Това е въпросът. През следващата седмица взехме решение, че председателите на комисиите ще поканят министрите, които отговарят за конкретните политики в изпълнителната власт. И там, където има категорично забавяне и неизпълнение, ще потърсим отговори защо се е случило това. От ППДБ коментираха, че са готови за разговори, но призоваха първо ГЕРБ да се върнат в парламента. Изборите свършиха и ние ги призоваваме да дойдат в зала, за да може да работиме. Има много закони. Сега идват данъчните закони за бюджета. Цяла България чака бюджета. Аз очаквам, като преминат малко и умората и емоциите, да се върнем към народната нива тук и да продължим да урем. Разговор за отделните ресори, за това как се работи там, естествено, че има, но това е разговор преди всичко с премиера и с вице-премиера. Аз изначално съм казвал, че е добре всички елементи на договорки и ангажименти, които са поети, да бъдат фиксирани писмено, за да има яснота. Продължаваме промяната също искат. Утре парламентарната група на ГЕРБ ще участва в заседанието на Народното събрание.
Новата оставка на Мустафа Карадайъ превърна Делян Пеевски в единствен председател на парламентарната група на Движението за права и свободи. Все още не е ясно дали Карадайъ ще остане депутат или ще напусне парламента. Всичко за рокадите по върховете на ДПС в репортажа на Вера Александрова. Делян Пеевски вече е единственият председател на парламентарната група на ДПС. Политическите лидери в парламента отказаха да коментират рокадата по същество, а от ДПС днес запазиха мълчание. Всяка партия трябва да има правото да си избере лидерите, да си ги сменя. Първо е редно да чуем тълкованията, които ще излязат от ДПС. Преди ние да се впуснем в някакви тълкования и коментари. Има един човек, който определя и решава всичко. Очевидно той уволни още преди няколко месеца техния формален председател, така че сега остава да видим кого ще назначи за нов. Всяка партия има право да си решава вътрешните въпроси самостоятелно. Няма тяхно право да правят каквото си искат. Знак за новата роля на Пеевски в ДПС видяхме още при гласуването на кабинета Денков Габриел. Гласовете за от ДПС бяха два, именно на Пеевски и Карадайъ. Конкретни сигнали за разместванията по върха на движението дойдоха в средата на предизборната кампания, когато от сайта на парламента разбрахме, че заедно с Мустафа Карадайъ съпредседател на парламентарната група става и Делян Пеевски. От тогава и Пеевски измести Карадайъ от срещите с избирателите. В последните седмици единствено Пеевски беше човекът, който обясняваше позицията на ДПС и така напълно засенчи Карадайъ. Човекът, който участва в срещите и разговорите с лидерите на некоалицията Борисов и Петков, също беше Пеевски. А след първия вод на недоверие той заяви. Ние виждаме много неща, но нека оценката да дадем, като е време за ротацията, тогава ще говорим. Така постепенно се наложи усещането, че Пеевски е човекът, който решава основните въпроси на държавата. От инсулина за болните, през проблемите на енергетиците и земеделците, до промените в Конституцията. На 6 декември ще направим реално първото четене и вървим към приемане на промените в Конституцията. Връщайки лентата назад, мнозина си спомниха още един намек недоволство от почетния председател към Карадайъ. За рождения му ден Ахмед Доган написа във Фейсбук. Пожелавам ти да намериш мярата на личното и партийното с националното и европейското политическо здраве. Журналистката Валерия Велева, която от години наблюдава работата на ДПС, определи оставката на Карадайъ като предизвестена заради напрежението срещу него от редови членове. Причината според нея е авторитарното управление на Карадайъ. Проявиха се едни симптоми на вождизъм, включително с заплахи към депутати, които той е приемал като заплаха за неговия пост. Според Велева, факта, че в средата на предизборната кампания Делян Пеевски беше назначен за съпредседател на парламентарната група, се случва за първи път и не е случайно. Доган вижда в Пеевски човекът, който може да поправи тези грешки или да поправи влиянието на тези грешки както в партията, така и в парламентарната група. За журналиста Илхан Андай причината за отстраняването на Карадайъ са интриги по места, разбити структури, странни ходове на терен в Турция. Беше несъмнено отличник в първия мандат, след това ДПС се оказа непосилна тежест за него, огъна се под този товар и сега се дава път на Пеевски, защото за кратко време той издържа много изпити. Мустафа Карадайъ така и не обясни публично защо се отегли от поста. Още не е обявил и дали ще остане като редови депутат в парламента или не. Оперативното бюро вчера реши, че почетният председател Ахмед Доган поема оперативното ръководство на партията до февруари, когато националната конференция ще определи кой ще е следващият председател на ДПС. Втори вод на недоверие към правителството, този път по темите национална сигурност и отбрана. Депутатите от БСП, Възраждане и Има такъв народ внесоха подписите си в деловодството на парламента и поканиха ГЕРБ да се присъединят към тях при гласуването в зала. Това е втори вод на недоверие за правителството на Николай Денков. Първият от октомври се оказа неуспешен и беше свързан с сектор енергетика. Вносителите и тогава бяха БСП за България, ИТН и Възраждане. Новия вод е с тема национална сигурност. Внасяме вод на недоверие
за отбрана и национална сигурност. Това е нашия на БСП вод, който познавате от преди изборите, заедно с подписите на партиите, които ни подкрепиха. Това са ИТН и Възраждане. Част от мотивите за вод, например, е Шенген. Според Възраждане, новия вод има шанс заради колебанията на ГЕРБ СДС. Господин Борисов беше изключително разочарован в неделя вечерта. Точно поради тази причина ние му даваме една прекрасна възможност да накаже тези, които са го излъгали според него. Тоест да накаже ППДБ. Нека да подкрепи вота на недоверие следващата седмица. Съмнение, че правителството така или иначе ще оцелее, изказаха и от Има такъв народ. Това е политически акт и демонстрация на непримиримост. Дали ще мине или няма да мине. Мога да не се стигне до вот на доверие, като ги гледам какво се случва в зала. Мога пък да си падне това правителство и без да се налага вот на недоверие. Днес депутатите не успяха да се съберат на заседание и то се провали заради липсата на кворум. Пепетата и дебетата влязоха, но не се регистрираха. Саботираха собственото си управление. Освен тях в зала бяха БСП за България, Възраждане и ИТН. Обяснението на един от лидерите на ППДБ беше, че чакат ГЕРБ. Ние всички сме платени от народа да работим в парламента и ще ги чакаме. Това да се случи. Ние няма да се регистрираме, ако те днес не дойдат, защото от друга страна няма да дадем възможността Възраждане и хората около тях да лидират законодателните процеси. Липсата на депутати от управляващите обаче доведе и до сериозни критики от опозицията. Имаме много важни неща да решаваме. Трябва да започнат данъчните закони, бюджета, който и без това закъсня и е най-важният закон в държавата за всеки един човек. Укоримо поведение. Парламентът беше разпуснат след два опита за кворум. Утре ще бъде направен нов опит да бъдат събрани достатъчно депутати за работа. Народното събрание трябва да смени състава на Централната избирателна комисия, заяви днес министър-председателя Николай Денков и добави, че за сега не иска оставката на министъра на електронното управление заради скандала с машините. Премиерът обаче смята, че държавният глава Румен Радев надхвърля правомощията си, като не подписва поисканата оставка на председателя на ДАНС. Денков отговори на въпроси на граждани във Фейсбук по повод 5 месеца от началото на управлението. Премиерът Денков каза, че ЦИК не се е справила добре с изборите и е нарушила изборния кодекс, като не е изчакала до край срока за валидиране на машините. ЦИК обаче е колективен орган и от комисията не може да се търси административна или наказателна отговорност, добави Денков. За това несправяне, според мен, трябва да се търси смяна на състава на ЦИК. Още повече, че този състав е от времена, в които съвсем друга беше политическата конфигурация. Той не отразява реалността в момента. Смяната на ЦИК трябва да се направи от Народното събрание, каза още Денков. Той обясни, че вчера е говорил с министъра на електронното управление Александър Йоловски, който е отказал да предостави допълнителна информация за това как са го притискали Кирил Петков и Божидар Божанов, тъй като тече разследване. Аз разбирам това и не съм настоявал, но както и друг път съм казал, аз познавам достатъчно тези хора и знам, че твърденията, които видях в медиите, няма как да са верни. В работата на министъра обаче Денков вижда непоследователност. От една страна министерството е дало повод за отпадането на машините на първия тур, на втория тур обаче организацията с машините е била добра. Денков е поискал обстойна проверка на министерството. Колкото до поисканата от него оставка на председателя на ДАНС, Денков каза, че е представил на президента много сериозни мотиви за прикриване на нарушения на закона и за политически пристрастия. Според него Радев трябва да подпише тази оставка и ще го направи, иначе той ще носи отговорност за сигурността в страната. Президента няма никакво право да отказва поисканата смяна на председателя на ДАНС, защото той ми пречи да си изпълнявам задълженията, които имам по конституция и които имам по закон. Така че отново той надхвърля правомощията си, а довода, че иска някой да овладее службите, е несъстоятелен. Денков каза, че не се притеснява от промените в ДПС. Ние трябва да работим с всички партии, които подкрепят кабинета. Промените на техните лидери са си вътрешни въпроси на партиите. Аз няма какво да ги коментирам. На въпрос дали очаква оттегляне на подкрепата на ГЕРБ от правителството, Денков каза, че решението е на ГЕРБ. Според него биха се оттеглили, ако се интересуват от чисто партийните си интереси. Но ако се интересуват от развитието на България, тогава не би трябвало да го правят. Скандалът с поисканата оставка на шефа на ДАНС коментира днес и вице-президентът Илияна Йотова. Според нея решението по казуса зависи изцяло от държавния глава, а премиерът е този, който трябва да отговори на редица въпроси, свързани с работата на Министерството на електронното управление.
Някак си стана вече навик на цялото правителство да търси вината в ЦИК, в ДАНС, в другите институции. Едновременно с това хората и ние всъщност, като български граждани, продължаваме да чакаме отговор на няколко въпроса. Какво точно се случи в Министерство на електрониката? Защо на електронното управление? Защо беше направен този опит да се изнася тази информация? Чакаме и резултатите от проверката на прокуратурата. Всички тези отговори днес трябваше да даде министър Денков. А не да търси причината в ЦИК. ЦИК си свърши работата. И друга тема в развитие. Отварят Руската църква в петък. По информация на БНТ, новият предстоятел, назначен от руския патриарх, протоиерей Владимир Тишук, е пристигнал у нас преди дни и именно в петък ще отслужи първия си молебен в столичния храм Свети Николай Мирликийски. В събота ще има бдение, а първата света литургия ще е в неделя. Така ще бъде възстановен и достъпът до гроба на Свети Серафим Софийски, който стана заключен след затварянето на храма. До него се стигна след експулсирането на архимандрит Васиян Змеев на 21 септември заради шпионски скандал. От света към войната между Израел и Хамас, терористичното движение загуби контрола над северната част на Газа, обяви тази вечер говорител на израелската армия. Източник близък до Хамас твърди, че се водят преговори с катарско посредничество за тридневно спиране на огъня и освобождаване на 12 заложници, половината от които американци. Военен говорител на Хамас обаче отхвърли тази информация. Над 10 500 са вече палестинските жертви. Израелската армия продължава офанзивата си в Газа. Бих искал да сложа край на всички фалшиви слухове, които чуваме, и да повторя ясно нашата позиция, каза израелският премиер след разпространението на съобщение за преговори за примирие с Хамас. Няма да има прекратяване на огъня без освобождаването на нашите заложници. Всичко останало е невярно. Израелските сили вече 24 часа действат на територията на град Газа. Танкове и друга тежка техника напредват във вътрешността на анклава. Войници откриха вход на тунел от подземната мрежа на Хамас в увеселителен парк в град Газа, който вече е унищожен. Град Газа е най-голямата терористична база, изграждана някога. Под земята има километри тунели, които се свързват с болници и училища, свързват се помежду си. Те включват комуникационни помещения, складове за боеприпаси, места за спане и всичко това, за да действат като основа за терор срещу гражданите и войниците на Израел. Според Хамас, при израелски удари през последните 24 часа в южната част на сектора са загинали над 100 души. Мохамед е от Хан Юнис. Тук е била бащината му къща. Загубил е 35 роднини. На фона на разрухата си спомня за отминали времена. Отраснахме тук, играхме с тези деца. Не съм си представил, че ще има всичкото това разрушение. Обичахме да си играем стари и млади. Седяхме отвън лятно време и понякога палехме огън. Сега няма нищо, освен разруха. И старите и младите са мъртви. За пети пореден ден беше отворен прозорец за евакуация от северната към южната част на анклава, като Израел удължи с един час времето след първоначално обявените 4 часа. Няма точни данни колко души са се възползвали, но според ООН вчера те са били 15 000. Израел не планира повторна окупация на Газа или контрол върху сектора за дълго време. Това съобщава високопоставен израелски представител. В понеделник премиерът Нетаняху заяви, че Израел ще поеме цялата отговорност за сигурността в Газа след войната, но не уточни за какъв период. Връщаме се у нас. Двама души загинаха, четирима са ранени след тежка катастрофа край Поморие. Сред пострадалите е и 6-годишно дете, което е с опасност за живота. Инцидентът е станал при изпреварване на пътя Поморие-Бургас. Блъснатият автомобил се е завъртял, навлязал е в насрещното платно и там се удря в трета кола. Този, който изпреварва, има съприкосновения с изпреварвания автомобил, в резултат на което изпреварваният автомобил се завърта и се удря в насрещно движещ се автомобил посока Поморие. При инцидента тежко е пострадало 6-годишно дете, което е настанено в реанимацията на Бургаската болница в тежко състояние и с опасност за живота. От лечебното заведение посочиха, че две от жените също са приети в реанимация, а третата е по-леко пострадала. По наше мнение, без разбира се да се ангажирам с меродавен извод в тази посока, съдейки по следите, които са намерени на место происшествието, касае се за управление на автомобила с
неразрешена, много над неразрешената скорост. Движението в участъка от Сарафово към Поморие остана затворено за часове, а трафикът беше пренасочван по обходен маршрут. Причините за инцидента се изясняват. Ремонт затваря от днес тунелите Топли дол и Правешки ханове на магистрала Хемус в посока Варна. До завършването на строителните дейности движението в отсрещните тръби ще бъде двупосочно. Съоръженията ще останат затворени до месец юни до година, а през есента ще започне и ремонтът в посока София. Заради строителните работи се въвежда и ограничение на скоростта до 50 км в час, което най-вероятно ще доведе и до задръствания в този участък на магистралата. На Архангелов ден вице-премиерът Мария Габриел посети Българската желязна църква Свети Стефан в Истанбул, заедно с министъра на културата Кръстю Кръстев. Габриел подчерта, че храмът е символ на българското национално единство, обединение и бъдеще. И отдаде почет на родолюбивите българи, съхранили културно-историческото ни наследство. Вице-премиерът се срещна и с настоятелството на Фондацията на православните църкви на Българската екзархия в Истанбул. Приветства усилията им през годините и заяви, че винаги могат да разчитат на подкрепата на българската държава. 12 пожарникари от Варна се включиха в огнена фотосесия и станаха част от благотворителен календар с кауза за 2024 година. Приходите му от продажбата ще отидат за закупуването на още една неонатална линейка и апаратура за детската хирургия на Варненската болница Света Анна. Красиви, атлетични и уверени. Така фотообективът е запечатал пожарникарите. Всеки от тях със собствено излъчване, но обединени от благородната кауза. Много бързо се съгласих, след като директора ме покани, разбрах каузата каква е и събрах момчетата за снимки. Въпреки студеното време предизвикателството, нямаше някой, който да не иска да го направи. Пожарникарите не са професионални модели, затова фотосесията била истинско предизвикателство за тях. Но в името на каузата превъзмогнали притеснението. В момента, в който започнахме да говорим с тях, да им обясняваме какво трябва да се случи и ги потопихме в нещата, всичко се дойде на място. Това не са просто едни пожарникари. Това са едни момчета с огромни сърца, които всеки ден дават живота си за нас. Тиражът на календара е ограничен, но все още може да се купи от противопожарната служба във Варна. Така видяхме денят в събития. Прогнозата за времето ще ни представи Христина Балинска след секунди. От екипа подготвил късната емисия Посвети у нас. Спокойна нощ, госпожи и господа! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.